яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог и Господ и севи нам, благословен идещият името Господне. Ние грешните и смирените, осърно сега да се претечем към Богородица и да падне пред нея покаяние и от дълбочината на душата си да извикаме: Владичице, смили се над нас и ни помогни. Побързай, защото загиваме от множество грехове. Не връщай празни Твоите раби, защото Тебе за едничка надежда имаме. Премъдрост, с Богове да изслушаме Светото Евангелие, мир на всички ви и на вашия дух. Ще се чете Свето Евангелие от Евангелиста Йоанна. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да внимаваме. В онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при общи порти се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше капалнята и раздвижваше водата, и който превлизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! На Господа да се помолим. Господи, помилуй! Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, владико, при рабите, които стоят тук, те се молят, и изпрати Светия Твоя Дух да освети тази вода и дай чрез поръсването на тези узя премахване на страданията и утвърждение и очистване на всяка сквернота и прогонване дяволското коварство, защото е благословено и прославлено пречестното великолепно Твое име, на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги във веки веков. Амин. Мир на всички ви и на вашия дух, да преклоним главите си пред Господа. Тебе, Господи! Господи, Ти, който му си кръж в Йордан и досветиш тази вода, наклони ухото си и чуй и ни благослови. Всички, които стоим тук, те се молим, удостойни чрез пречащаването с тая вода, да си изпълним с Твоето освещение и да бъде то за нас за здраве на душата и тялото ни. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, несопротивния даруяй и Твое сохраняй крестното им жителство. За Господа да си помолим. Господи, помилуй. Владико Господи Боже наш, ние принасяме пред Твоите очи големи светила, за да светят на земята и да се очудване на Тебе, едничкият Творец и Владика на тварите, а земята се украсил с зеленина, трева и различни семена, според рода им, като се е накичал цяла с цветя, благословил си я и си благоукрашение. Сами сега, Владико, погледни от светото си жилище върху този имот и го благослови, запази всяко дяволско злоухищрение от коварството на зли човеци, направи го да принася о време плодове и го изпълни с Твоите благословение и изгони всеки звяр, гад, черви, мухи, зараза, изгаряне и удалечи от него всяко вредноносен вятър, защото се освети и прослави Твоето пречисто и великочествено име на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги във веки веков. Амин. Благоденствено и мирно и житие, здраве во всем Богое поспешение. Подаш, Господи, се раби Твои празнико
и сек празник ден и сохрани на много лета. Многая лета, многая лета, многая лета. За много години бъдете благословени и още веднъж празник на всички. Имайте мир в душите си. Амин. Амин.